Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В часовете до полунощ все още на места ще има валежи, придружени от гръмотевици. Възможни са и градушки, но до сутринта облачността почти навсякъде, с изключение на източна България, ще намалее. Утре ще преобладава слънчево време, но в часовете около и след обяд отново ще има райони с валежи и гръмотевици, главно в Южна България. Максималните температури ще бъдат между 22 и 27 градуса. В източните райони ще бъде и ветровито. И в планините сутринта ще бъде слънчево, но през втората половина на деня и там ще има валежи в отделни райони и гръмотевици. Ще духа умерен вятър от север, северо-исток, максималните температури в курортите ще бъдат от 9 до 14 градуса. Превалявания ще има и по Черноморието. Следобедните часове се очакват и гръмотевици. Ще духа умерен вятър от север-северо-исток и максималните температури ще бъдат по-ниски в сравнение с останалата част от страната от 18 до 21 градуса. Температурата на морската вода все още ще е 15-16 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2 бала. И през следващите дни повече слънчеви часове ще има преди обяд. Около и след обяд отново ще вали, в сряда главно в планинските и западните райони, а след това на повече места в страната и по-интензивно. Температурите ще останат без съществена промяна. Това е прогнозата за времето. Приятна вечер!